Здравейте, аз съм Александър Кадиев. Дойдохме от Holiday Heroes, кампанията, която искаме да помогнем на хора в нужда. Сега сме в квартал Левски Г. При Симеончо, едно малко прекрасно момченце, 4 годишно, което, за съжаление, съдбата, Господ или вишта сила, не знам кой, му е пратила да има изпитание на него и на неговите родители. Той е болен от церебрална парализа, много сериозно заболяване, и ние, разбира се, това, което сега ще направим, в никакъв случай не е достатъчно и не е нещо кой знае какво, но по този начин искаме да покажем нашата подкрепа и за това, че ни пука по някакъв начин за тези хора, които по неволя се озовават в такова положение. Не искам да бъде лицемерно, разбира се, всичко това, защото ние, така наречените популярни личности, може би живеем по-добър живот. Аз имам една малка изненада за тях, нещо, което съм взел от себе си допълнително. Така че нека да видим. Заповядайте. Сега сме тук вече, пред апартамента на това семейство. Добър вечер, приятно ми е. Аз се казвам Александър Кадиев и сме от Holiday Heroes при вас, за да се опитаме по някакъв начин да ви зарадваме и да ви покажем своята подкрепа. Да заповядаме ли? Благодаря. Тук в хола ли? Ето, влизаме в хола. Ехо, здравейте! Здравейте, дечица! Ехо, Симеончо, здрасти! Мони, кажи здравей! Мони! Здравей! Здравей, моите момче, сладко! Здравей, моите момиче! Аз се казвам Сашко. Аз се казвам Ивайла. Приятно ми, Ивайла, да се запознаем. Мони, как си, моите момче? Добре ли си? Да. Обичаш ли бомбони? Да. Донесем си ти бомбони. Ето. Ето, заповядай бомбонки. От нас. Искаш ли сега едно да хапнеш веднага? Искаш ли, Мони, едно? Айде. Да. Заповядай. Да му помогна ли? Или той може само да отвори? Мани, искаш ли ти го отвори? Мама. Мама, добре. Айде, мама ще отвори. Разбира се. Да. Мони, заповядай. Подарък. От нас. Харесва ли ти, Мони? Да. Да? Заповядай. Ето, оставям ти го тук. Разбира се. Също така, за момиченцето ли? Да, и момиченцето. Добре. Ето ми още играчки, виждате. Да си ги делите. Како? Харесва ли ти? Заповядай. Виж какво е мекичко. С нетърпение. Очакваме Коледа, Нова година, с малки. Ела, мамо, да те го. Ето, да видим какво има в кутията. Какво има, мамо, тук? Какво са го мисли? Я да видим сега. Ето, имаме чипсове, брашно. Какво имаме? Имаме питка. Имаме разни вкусоти, би трябвало да имаме. Имаме пиле. Да си хапвате. Той какво обича да хапва? Да, обича пиленце, картофки и чипсче обича. Злоят ли? Не. Напротив, много обича да хапва. Със всеки почти сяда от семейството да яде. Я виж сега. Мони, виж какво има тук за тебе, Мони, още. Гледай, кученце. Какво е това? Харесва ли ти, Мони? Да. Заповядай. Мерси. Заповядай. Как казва кучето, Мони? Как? Ба. Ба. Аз имам едно малко подаръче за вас, от мен. И това е едно ангелче. Сега едно ангелче искам да подаря на вашето семейство за празниците. И изобщо, нали, ангела е символ на
на благоденствие по някакъв начин, на здраве, на щастие. И нека това ангелче да ви закриле и дано Бог ви помогне да се справите с този проблем, да, и с тези трудности. Заповядайте. Моля за това. И вие живи и здрави бъдете. Много ви благодаря. Благодаря и аз. Благодаря ви, че ви има. Ами, помагате на такива хора, като нас, нуждаещи се. Благодаря. Весели празници на всички. Много се радвам, че се срещнахме. Надявам се да сме били полезни. Надяваме се живота пак да ни срещне. Мони, много се радвам, че те видях, приятелю. Пожелавам ти късмет. Аз съм сигурен, че оздравееш. Да. Сигурен съм, че вашите полагат много усилия, за да можете да се чувстваш добре, нали? Да. Щастлив ли си? Да. Прекрасно е на теб. Бъди жив и здрав. Благодаря ви още веднъж. И ние благодариме. Малката, чао. Чао. Харесва ли ти бомбонките? Да. Много се радвам. И онзи ден ми купи от тея Рафаело. По 4. Същите бомбонки? Да. Значи не съм ти изненадал особено. Изненадал си ме.